Уважаеми слушатели, здравейте, аз съм Божидар и вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Нашата адрес е град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. А телефонът, на който може да ни позвоните, е 633-533, скот на град Пловдив 032. Вярваш е нещо велико. Да вярваш е нещо уникално. Да вярваш е нещо топло и сърдечно. Да вземаш уроци по вяра и да упражняваш своята вяра е смирено, благородно и необходимо. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване упражнение по вяра. Ще имате възможност да чуете нещо, което би осмислило вашия живот, вашата ценностна система. Надявам се, че ще се почувствате духовно зареден. Днес предаваните упражнения по вяра ще ви представим с ради темата «Да устоим до край». Скъпи приятели, има неща, които човек прави временно. Временно е дете, после става младеж, временно е младеж. После става зрял човек, пак е временно това положение. Често се оказва, че изобщо не е зрял, а постъпва по-детински. Временно е богат, после обеднява. Временно е беден, после пък забогатява и такива случаи има. Временно е подчинен, после става началник. Временно е началник, после става пак подчинен. Временно е на средна възраст, после става старец, временно работи в някакво предприятие, после напуска и отива в друго, където също е временно, а след това идва пенсията. После многоточие. Има неща, които не бива да се прави временно обаче. Не можеш временно да бъдеш родител. Това е връзка, която трябва цял живот. Не може временно да си женен. Мнозина правят брака временен и така го лишават от неговата стойност, но по библейски не стоят нещата така, нали? В случая временно означава неморално и грозно. В тази категория може да сложим и вярата. Тя не е от времените неща. След като един ден, кой по-рано, кой по-късно, човек повярва в Бога, покая се за греховете си и бъде новороден от вода и дух, това е призвание, което остава до край на живота. На всяко друго място на този свят, при всяко друго занимание, има значение какво си направил и това, че си спрял да го вършиш, не зачерква твоите заслуги. Има спортисти, които за един кратък период в живота си, най-често между 20 и 30 години, са активни, постигат големи успехи, някои стават шампиони. Тези кратки години на слава завинаги им печелят почет и уважение и те са награждавани от време на време за своите заслуги, дори след като времето, в което са навърху, отмине. Има политици, които са управлявали временно и са постигнали много добри неща. Това в България звучи малко като вид, но все пак. Това, че после слизат от сцената, не им отнема почита и уважението. Има учени, които някога са открили нещо, което е помогнало на много хора, което е направило живота ни по-добър. След това са залезли като учени, но откритието им остава. Ако ние не изкараме вярата си до край и не достигнем до финала, всичко пропада. Може да сме направили страхотни дела. Може да сме раздали имота си на сиромасите, да сме ходили мисионери в Африка и Азия. Може да сме проповядвали на хиляди, но ако спрем да вярваме с това, ние зачеркваме всичко до момента. Също като в маратонското бягане. Може да си бил пръв на 10-я, на 30-я километър. Може и на 100 метра от финала да си пръв. Но ако не стигнеш до финала и не го прикусиш, просто отпадаш. Напразно е голямото ти тичане. Ние много говорим за началото на вярата, за това как един грешник е срещнат от Бога, как е докоснат, доведен до покаяние, как е новороден и оправдан. Това е добре. Най-важната страна на нещата е, може би, именно тук. Но сякаш по-малко обръщаме внимание на финала.
Наблюдаваме много често печалната картина, как хора отпадат от вярата, как тръгват с желание и вдъхновение, но по някое време забавят темпото, почват да се запъхтяват, да заплитат краката и накрая се стига до отпадането. Така става, когато не обръщаме внимание на важни детайли от християнския живот. Когато говорим само за едно и също, само за началото, за покаяние, новорождение, а забравяме да настояваме за последователност, за устойчивост, за търпение, за воля, за характер, за смирение. От проповед и съвет се нуждаят не само грешниците, но и повярвалите, за да стоят здраво във вярата си. Исус и апостолите се обръщат не само към безбожните, но и към вярващите, за да ги назидават и насърчават, да ги предупреждават за опасностите и клопките по пътя. Как става така, че хората се отказват от вярата си? Какво ги спира? Понеже живеем в епохата на автомобила и той се е превърнал в нещо твърде важно за хората, дори по-важно от самите нас, нека си послужим с пример. Всъщност има три начина да спреш една кола. Първият е широко използван – натиска спирачките. Колата е противоречиво творение. Тя събира в себе си две противоположни и взаимно изключващи се системи – двигателната и спирачната. Автомобилостроителите мислят и за двете неща. Колата хем трябва да е бърза, хем трябва да спира много сигурно. Иначе стават лоши неща. Даже спирачката е по-важна от двигателя. На преглед никой не те пита колко вдигаш, но на стенда задължително ти проверяват спирачките. Така и човекът, уважаеми слушатели, е противоречиво същество и има ценности, които го движат, има и задръжки, които го правят разумен и въздържан. Двете системи трябва да се развиват съразмерно. Както ако правиш кола, която се движи все по-бързо, спирачките стават все по-остарели като модел, това е гаранция, че ще се прибиеш някъде. Така и колкото повече се развива човек, толкова по-здрави задръжки трябва да има. В наше време, благодарение на техниката, ние можем да си позволим несравнимо повече неща, отколкото преди да речем няколко десетилетия, да не говорим за векове. По-възрастните си спомнят, вероятно, колко по-прост и близък до природата беше животът преди години. Нямаше и помен от компютри, от телевизия, автомобилите бяха рядкост. Сега стават промени, каквито в други времена е било невъзможно да се случат в такова кратко време. Но задръжките на хората за изненада и удивление, вместо да се усъвършенстват, стават все по-лоши и слаби. Цялата модерна култура и стил на живот имат едно послание. Давай по-бързо, карай по-силно, вземай, забавлявай се, любувай се, не пропускай нито едно удоволствие. Чуват се тук и там гласове, че трябва да си помисли за спирачките и да не се инвестира всичко само в двигателя, но кой да те чуе? Затова нищо чудно, че толкова хора се прибиват, отпадат от борбата и накрая биват изхвърлени. Спирачките днес се използват само за пътя на вярата. Той на много хора се вижда прекалено тесен и неудобен. По него не могат да се развиват високи скорости. Затова те спират, дават на заден ход и се връщат обратно към широкия път на големите състезания, където са големите шампиони, голямата публика, големите награди. Това е най-честата причина хората да отпадат от вярата. Те са очаквали, че тя ще направи живота им по-добър, ще им помогне. Бог ще стои зад тях и ще ги тика, ще надува платната им, ще ги пази, ще им дава да победят противниците си. Тяхната армия ще победи армията на враговете, техният отбор ще победи другия отбор, тяхната фирма ще надвие конкуренцията и прочее. Такива хора си мислят, че Бог само увеличава мощността на двигателя на нашия живот и ускорява темпото му. Но, когато разберат, че Бог в същото време, като грижовен баща и добросъвестен възпитател, работи върху спирачките и ги прави все по-добри, никак не остават доволни. Ама никак. Тогава те скачат на спирачките и се връщат там, където повечето им харесва. Спирането с спирачки е съзнателно. Човек натиска спирачки, когато смята, че пред него има опасност, когато колата му не е вред или когато разбере, че сбъркал пътя. Хората спират да вярват, когато им се стори, че вярата застрашава едва ли не тяхната сигурност. Надявали се, че тя ще им донесе едно, тя им донася нещо съвсем друго. Някои спират рязко и се отричат. Други постепенно намаляват своята вяра и се сбогуват бавно със своето християнство, с което са се запознали едва ли не по недоразумение.
по картинен начин Исус описва това явление в притчата за сеяча. Може да я прочетете в Матей 13 глава. Някои от семената са поникнали и се развиват добре, но скоро нещо в колата започва да скърца. Човек е принуден да спре и да види какво става. Слиза и вижда, че тръните на грижите са се заплели в колелетата. Освен тях, някаква тел се е навила по главините и скрибуц. Това е примамката на богатството, хвърлена от някой хитър приятел в кавички. В учебните коли има две спирачки. Едната е в краката на инструктора. Той може да спре, когато ученикът не го направи добре. Ние често позволяваме колата на нашия живот да се управлява не само от нас, но и от други хора, които смятаме за умни, опитни. Господ добави, че лукавият идва и се намесва там, където е хвърлено словото. Човекът уж седи на волана и управлява, дава газ, но дяволът, като опитен инструктор, натиска спирачката и движението свършва. Всичко си остава на старото място. Говорихме преди малко за няколкото начина за спиране на колата. Първият вече го изяснихме. А вторият? Вторият начин да спреш една кола е много неприятен, когато я блъснеш нещо. Кое кара хората да се отрекат от своята вяра? Много пъти това става при някаква житейска катастрофа. На пътя ни се изпречва някоя скала, стена, дърво или нещо друго, огромно, тежко. Ние сме изненадани и не можем да направим нищо, за да се спасим. Удрят е жесток. Тази ситуация Исус обнагледява със семето, което е поникнало и се развива добре, но не знае колко плитка е почвата отдолу. Един ден корените му удрят в скалата и не могат да слязат по-надолу. Растежът спира. Слънцето на трудностите пече безмилостно, няма влага и растението бавно умира. Много хора са се мъчили да проумеят защо на вярващите се случват беди. Защо и те страдат наравно с другите? Отговор има. Бедата е, че той не ни харесва и търсим друг, по-хубав отговор. Проблемът не е в липсата на знание, а в липсата на смирение, на твърдост, на търпение, на мъжество. Така че е почти безсмислено да обсъждаме темата за страданията. Защо идват, защо в такъв вид, а не в друг, защо Бог не ни ги спестява. По-полезно е да мислим как да се подготвяме за такива беди и как да намираме сили да ги преодоляваме. Катастрофите стават най-често поради превишена скорост. Ако сме се засилили твърде неразумно по пистите на този свят, трябва да очакваме опасността да нарасне. Едно е да караш 20 км в час, друго е с 200. Едно е да имаш огромни амбиции и да не знаеш спиране в тяхното преследване. Друго е да бъдеш по-голям реалист. Едно е да искаш да оставиш всички зад гърба си. Друго е да се стремиш да вършиш полезните неща. Което не означава разумно да мечтаеш за нещо по-добро. Тук става дума не за страх, а за обикновена предпазливост. Вярващият човек не е роб на своите амбиции и не мечтае за нереални неща. Той би казал това, което Давид споделя в 131-я псалм, един много кратък, но изключително въздействащ и докосва сърцето текст. Господи, сърцето ми не се гордее, нито се надигат очите ми, нито се занимавам с неща големи и твърде високи за мене. Наистина аз укротих и успокоих душата си като отбито дете при майка си. Така душата ми е при мене като отбито дете. Израилю, надявай се на Господа от сега и до века. Скъпи приятели, вие слушате радио Гласът на надеждата и предаването Упражнение по вяра. Припомням ви нашия телефон 633-533, скот на град Пловдив 032. Тези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез социалната мрежа Facebook. Търсете ни като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Продължаваме с темата под заглавие «Да устоим до край». Много често причина за катастрофите е злоупотреба с алкохол или наркотици. Ако сме пияни от егоизъм, ако си умираме другите да ни се възхищават, няма да сме в състояние да управляваме живота си достатъчно трезво и умело. Третият начин да спре една кола е двигателят да се повреди. Това е неприятна ситуация. Оставаш насред пътя и се чудиш какво да го правиш това желязо, което не иска повече да помръдне. Плановете ти се провалят. Трябва да чакаш някой да дойде, за да ти помогне. Понякога двигателят спира поради досадния пропуск да забравим да налеем повече гориво. С мен лично се е случило това нещо.
Никой не обича да спира на бензиностанции. Това отнема време, забавя пътуването и най-лошото, там трябва да оставиш ужасно много пари за ужасно малко гориво. Няма истински християнски живот, ако не се зареждаме постоянно. Няма такова християнство, при което ни е нужен един първоначален старт и нищо повече. Съществува едно течение в философията, наречено деизъм. То учи, че Бог е създал Вселената и всичко в нея, но после е оставил сама да се развива. Библейското разбиране, че Бог съвсем не е изоставил своето творение, а продължава да го проявява и поддържа, като на човека венец на творението се пада един особен дял от неговото внимание. Не бива да изоставяме вярата си сама да се храни и пази. Тя се нуждае от постоянно подхранване. Както малкото дете не е отгледано, само ако го родим и го зарежем, така и вярата се нуждае от грижи. Библията ни казва, че тя може да е мъртва. Мъртва значи, че е била жива, но вече не е останал и грам живот, а тя е един труп, който се чудим какво да правим с него. Вярата може да отпадне, вярата може да охладне. Охладнява, когато не се поддава топлина, за което пък е нужна енергия. Всъщност, Бог ни дава достатъчно средства, за да укрепваме нашата вяра и по този начин да оцелеем духовно и да живеем благополучно. Ние можем да четем Божието Слово, да го слушаме, от което се поражда вяра. Библията за нас е това, което са законите за съдиите. Каквото знаем за Бога, го знаем от нея, а не от слухове или от лични тълкувания. Така служенето ни се обляга на ясни правила. Можем да се молим и да изискваме Божията намеса, в някои случаи дори да променяме Божието намерение за нас, като сме достатъчно настойчиви и показваме силната си вяра в Бога. Можем да общуваме с благочестиви хора, които ще ни научат само на хубави неща. Ако общуваме с лъжци и мошеници, какво ще научим от тях? Можем да посещаваме богослуженията и да се чувстваме измити в тяхната благотворна среда. Всяко от тия благодатни средства ни довежда по-близо до Бога. Никой от тях обаче не е достатъчно, за да ни поддържа цял живот. Но постоянното им прилагане ще го направи. Точно както никое хранене не е достатъчно, за да не ядем никога вече, това не ни кара да се отчаиваме, а три пъти дневно да изпълняваме своя дълг към тялото си. Едно от библейските обещания, на които твърде можем да разчитаме, е, че Бог ще ни опази във вярата през всички трудности до последния ни ден. Апостол Павел го изразил много добре във второто послание до Тимотей, 1 глава, 12 стих. Той знае в кого е повярвал. Наясно е с личността на Бога. Вярата му не е зависима от капризите на едно гневно и високомерно божество, на един предсказуем и сигурен Бог, в когото няма промяна. Затова му е поверил себе си. Поверявам, значи предавам нещо свое на някого за временно съхранение, както вложителите поверяват парите си на банките. Той е мое, но аз не мога да боравя добре с него, затова го давам на друг. Той да го разработи и умножи. Какво добро можем да направим ние със себе си? Нищо. Най-мъдрото е да връчим всичко свое на Бога и той един ден да ни го върне с големи лихви. Заплахата да спрем насред пътя към небето винаги е реална. Мнозина спират и се връщат, правят го, защото не са разбрали за какво велико бъдеще става дума. Жалко за тях. Нека това не ни заразява, а да продължим напред, защото който стои до край, той ще бъде спасен. Скъпи приятели, в днешната програма ще чуете и какво мисли старейшината Мервин Арнолд относно нашата цел, относно как защитаваме Божието име в ежедневния си живот, устоявайки до край своите принципи и цели. Ето какво споделя той. Всяка седмица ние вземаме от причастието, сключваме завет и обещаваме, че желаем да вземем върху себе си името на Христос, винаги да го помним и да спазваме заповедите му. Ако с охота вършим това, обещано ни е най-прекрасното нещо – Неговият дух да бъде винаги с нас. Точно както президентът Джордж Албърт Смит трябвало да даде сметка на своя дядо какво е направил с името му, един ден всеки от нас ще трябва да даде сметка на нашия Спасител какво сме направили с неговото име. Важността на това да имаме добро име е спомената в притчи 22 глава, 1 стих, където четем. За предпочитане е добро име, нежели голямо богатство и благоволение по-добро от сребро и злато.
Като размишлявах на тези стихове и на длъжността да имаш добро име, в ума ми нахлу поток от спомени за доброто име наследството, което моите родители оставиха на четиримата ми братя, двете ми сестри и на мен, споделя Мервин Арнолд. Моите родители нямаха светски богатства, нито злато и сребро. Ние деветимата израснахме в къща с две спални и една баня с пристроена задна веранда, където спяха сестрите ми. Когато родителите ми починаха, се събрахме с братята и сестрите ми, за да разделим земното им имущество, което беше съвсем малко. Майка ни беше оставила малко изгладени дрехи, употребявани мебели и някои лични вещи. Тетко бе оставил малко дърводелски инструменти, стари ловни пушки и почти нищо друго. Единствените неща с някаква парична стойност бяха скромният дом и малки спестовни сметки. Мервин продължава. Ние открито плакахме заедно, отправяйки благодарност, като знаехме, че те ни оставаха неща далеч по-ценни от сребро или злато. Бяха ни дали своята любов и време. Те често бяха давали свидетелство за истинността на Евангелието, което сега можехме да прочетем в скъпоценните дневници. Не толкова с думи, колкото с примера си, те ни бяха учили да работим упорито, да сме честни и да плащаме пълен десятък. Също така бяха породили у нас желание да продължаваме образованието си, да служим на мисия и най-важното да намерим вечни спътници, да сключим брак в храма и да устоим до край. Наистина ни бяха оставили наследство на едно добро име, за което вечно ще им бъдем благодарни. Скъпи приятели, вие слушате радио Гласът на надеждата и предаването Упражнение по вяра. Темата ни е да устоим до край. Тези от вас, които желаят, могат да ни слушате в интернет на нашия сайт awr.org, а също така да ни пишете на адрес awr.bg@abv.bg. Във вдъхновената брошура за укрепването на младежите четем, че свободата на избор е даден от Бог вечен принцип, който носи морални отговорности за направените избори. Макар да сме свободни да избираме, не сме свободни да избираме последиците от нашите действия. Когато направим някакъв избор, трябва да понесем и последиците. Скоро, след като моята любима Девона и аз се оженихме, споделя авторът, тя сподели с мен една история как в младостта си научила важното учение, че сме свободни да избираме, но не сме свободни да избираме последиците от нашите постъпки. С помощта на дъщеря ни Шели бих искал да разкажа преживяното на сестра Арнолд. Когато бях на 15 години, често ми се струваше, че има твърде много правила и заповеди. Не бях убедена, че една нормална тинейджърка, обичаща забавленията, би се радвала на живот с толкова много ограничения. Нещо повече, многото часове, прекарани в работа във фермата на моя баща, сериозно намаляваха времето, което да прекарвам с приятелките си. Конкретно през онова лято една от работите ми бе да се грижа за кравите, които пасяха на планинската ливада, да не минават през оградата и да отиват в житната нива. Крава, която се наяде с жито, може да се подуе, задуши и умре. Имаше една крава, която все се опитваше да провре главата си през оградата. Една сутрин, докато яздех коня си покрай тази ограда, проверявайки добитъка, открих, че кравата се е провряла през оградата и е в житното поле. Смаяно осъзнах, че трябва да е пасла жито доста време, защото вече се беше подула и много приличаше на балон. Помислих си, глупава крава, оградата е за да те паси и все пак си се промъкнала през нея и си изяла толкова жито, че живота ти е в опасност. Препуснах обратно към фермата, за да извикам татко. Когато се върнахме, обаче, я намерих да лежи мъртва на земята. Бях натъжена от загубата на тази крава. Бяхме осигурили хубаво планинско пасище, където да пасе и ограда, която да я пази от опасното жито. И при все това, тя неразумно се бе промъкнала през оградата и сама бе причинила смъртта си. Когато си мислех за ролята на оградата, си дадох сметка, че тя е била защита. Точно както заповедите и правилата на моите родители, заповедите и правилата са мое собствено добро. Дадох си сметка, че подчинението на заповедите може да ме спаси от физическа и духовна смърт. Това просветление бе повратна точка в живота ми. Сестра Арнолд научила, че нашия добър, мъдър и любящ небесен Отец ни е дал заповеди не за да ни ограничава, както би искал да повярваме противникът,
а за да благослови живота ни и да опази доброто ни име и нашето наследство за едните поколения. Точно както кравата бе получила последиците от избора си, всеки от нас трябва да научи, че тревата от другата страна на оградата никога не е по-зелена, нито ще бъде, защото нечестието никога не е било щастие. Всеки от нас ще получи последиците от своя избор, когато този живот свърши. Заповедите са точни и ясни. Те защитават. Те не ограничават, а прекрасните благословения са, за да се спазват и да сме щастливи. Нашият небесен баща знае, че всички допускаме грешки. Затова можем да му бъдем благодарни. Той позволява всеки от нас да се покае, да извърши необходимите корекции с негова помощ, така че да бъдем отново едно с нашия Спасител и да усетим сладкия мир на прощението. Нашият Спасител всекидневно ни кани да очистим имената си и да се завърнем в Неговото присъствие. Неговите насърчения са пълни с любов и нежност. Представете си прегръдката на Спасителя и Неговите думи. Не искате ли сега да се върнете при мен и да се покаете за греховете си и да се обърнете, за да ви изцеля? Скъпи приятели, в онзи славен ден, когато се изправим пред обичания Спасител, за да съобщим какво сме направили с името му, нека бъдем в състояние да заявим подобно на Павел. Аз се подвизах в доброто воинстване, попрището свърших, вярата опазих. Нека с Божията помощ да устоим до край. Уважаеми слушатели, вие бяхте със Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Припомним ви нашия адрес, град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте предаването упражнение по вяра следващата събота по същото време на същата честота. До чуване!